Така, това са темите и събеседниците. Започваме с господин Ташев. Здравейте. За много години. Да започнем от най-горещия случай, който беше разгледан в парламента и получи много странно обяснение от вътрешния министър Демерджиев. Става въпрос за това да покажем, ако може, от лаптопа. 23 годишен полицай беше хванат да превозва на мигранти. Обяснението му е, че има да изплаща кредити. Колко сладко. А още по-сладко беше обяснение от Демерджиев, което чух, че те хиляди се занимават в Европа с тая работа незаконна. Тук само един случай имаме на този полицай, други пък го хванали. Така че не бива да си правим някакви категорични заключения. Само че през последните месеци да беше само този полицай, смет да го налажеш. Ми вижте, те ме вере, гасят пожар постфактум. Преди Демерджиев се беше изказал главният секретар Тодоров, който се опита да украси случая, като каже, че той е този бил следен, което не е вярно. Той е спрямо превратина проверка на магистрала Траки. И постфактум се опита да замаже скандала, че полицай участва. Той не е единственият полицай, прав е Демерджиев. Има много полицаи, без участие на полицаи. Това няма, този трафик няма как да се извършва. И друг път във вашето студио сме говорили по тази тема. Няма нищо ново. Единството ново, което се забелязва като тенденция, е, че вече ми е покрите, само масово чужденци участват в трафика, който е в България. Ако спомняте, преди няколко миналия месец или по-миналия задържаха чужденци, поляци, украинци и различни хора от чужди държави, които очевидно виждат, че тук са, това са добри пари, лесно изкарани, които могат да спечелят. Това е единството ново. Без полицаи тази трафик няма как да стане. И в момента, доколкото видях преди да влезе в студиото, има пак акция на Лъвов мост, задържане два буса с мигранти в центъра на София. И Демерджиев, аз и тук съм казал вашето предаване, да погледне центъра на София от улица Цар Симеон надолу и ще се изясни много бързо за какво става дума в София, кой ги кара тези хора и така натък. Но явно полицията не иска да се занимава с това нещо. А приемате ли тази теза на главния прокурор, че като цяло имаме повишаване на престъпността, която е достигнала до размерите на 90-те години? Ами да, защото и нещото, което е казал главния прокурор, това е факт. Вижте последните празнични, мога да кажа, новини, с какво започват по медиите. Убийства, грабежи, нелегални мигранти. Това е достатъчно, напълно. И много пияни и другирани шофьори. Пияните и другирани шофьори даже вече не са актуални към момента. След като МВР няколко половин година не може да разбере кои са помагали на Семерджиев, сега разбирам от главния секретар, че вече била приключила проверката и ще да бъдат налагани наказани. От кога? От юли месец до сега колко време мина? А поне разясни ли се нещо за нищо за тия 40 човека, които... Той каза, че вече били изяснени и ще им бъдат налагани наказания. Това мога да кажа. И все още ли остава версията, че Семерджиев е някакъв обикновен там квартален бандит, който обаче се ползва с незнайно защо така огромна протекция? Да, остава тази версия. Очевидно, малко им се разминават на ръководство на МВР приказките. От една страна се опитват да омалважат пак тази история и този скандал, който е наистина страхотен скандал. И от друга страна пък иска да изкара този някакъв супер бандит, нали, който как да си представим, че невзрачен квартален престъпник е обслужен от столична дирекция на вътрешните работи. Значи... Няма логика. Няма логика, нали? ако квартален бандит се ползва с това, с какво ли се ползва истински мафиот? Да. Това имах предвид. Това е Семерджиев. Не е сериозно това, просто. Но защо обаче Демерджиев продължава да си стои на поста, въпреки че няколко партии вече го поискаха и оставката, гърмят скандал след скандал. Той всъщност Румен Радев си пада по рукавите. Ходи с артисти да се среща, за да потушава скандалите на Минеков, но оставки не взима. Не. Отговор е вашия въпрос. Защото е кадър на господин Пламен Узунов, съветника на Румен Радев. И оттам нататък те реално Узунов ръководи Министерството на вътрешните работи, няма какво се заблужда. Демерджиев е само поставено лице. Това е истината.
И президента някакси не му се иска да признае, че назначени от него хора управляват ужасно, по ужасен начин системата на МВР, която и без това е размазана от управлението на Бойко Рашков година и половина. Този просто не прави нищо, казали са му да не пипа нищо. И той не пипа нищо. Главен секретар да е сменен, някой от директори, никой. Той се направи няколко рокади, скочиха му Бойко Рашков и там обкръжението и той спря. Явно са му се карали в президентството. Пък и самия Радев си го каза, да си направят правителството и си сменят министрите. Когато ставаше дума за оставката на Демерджиев и на главния секретар. А интересно ми е, понеже споменахте господин Рашков, там по него време Узунов имал ли е влияние? Там, значи, да припомня една среща в Пловдив, нали? Това беше един месец след някъде, или юни, или юли, Рашков е министър от 12 май 2021 година, от първо служебно правителство. Една среща на ръководство на полицията с вътрешния министър Рашков, документирана в медиите и неотречена от никой, на която господин Рашков му звъни телефона, той дига, говори напоително и се обръща към тези и казва: имате много поздрави от господин Пламен Узунов. Нали? И нормално е там полицията да поздравя, защото Узунов беше директор на областна дирекция на МВР Пловдив, преди да бъде принуден да си подаде оставката. Да припомни на хората защо си подаде оставка. Това беше поредното на Румяна Бъчварова. Заради един огромен скандал с един пиян младеж, който на когото подчинените на господин Узунов бяха забрали да му вземат кръвна проба. Със смърт на възрастен човек. Да припомням скандалите в РПУ-тата. Трима началници на РПУ-та бяха задържани за извършени престъпления от вътрешна сигурност. И да други неща, но това е дълъг разговор. Дълъг, но интересно, да. Нали, как този човек изведнъж става толкова силен. Като питахте за Бойко Рашков, само да довърша. Там в началото Рашков работеше така, с Узунов. След това стана скандал и с размяна на вечните замминистри, които Узунов като служебен министър 2017 година назначи и той те вървят комплект. Когато дойде служебен правителство, тези двамата замминистри, Катинов и Ганчев, се назначават задължително там. Само че Рашков се опита да махне единия и да сложи свой човек, още един замминистър, след което стана скандал, отстраниха го. Замминистъра и от тогава нататък затова Рашков вече е персона нон грата. Това е истина. А вярно ли е, че са провеждани политически чистки в МВР, както твърдят от бившите управляващи от ГЕРБ? Абсолютно вярно, това е много не е трудно да се провери. Аз съм публикувал по темата. Уволнени са 23-ма директори. 23-ма директори. Те не са уволнени в специално първоначално, а в специално създадено, което не знам как се вписва в закона за МВР, до сега такова нещо не се е случило. Беше създадено звено за подпомагане на министъра, където тези хора се махат се от техните постове и се назначават там. Без да правят нищо, получават директорските заплати и стоят и чакат да бъдат уволнени. Даже имаше парламентарни питания по въпроса. Се оказа, че в момента 16 души се водят там. Ами те, да речем, да са го направили с логиката да не са лоялни към бившите управляващи, защото ще тръгнат да ги разследват. Само че идва логичния въпрос, да ви попитам, вие имате някакво обяснение. Защо големия борец срещу бившите управляващи от ГЕРБ, пък и от също ДПС, Бойко Рашков, не успя да закопчае неговото МВР, поне един корумпиран селски кмет от тези партии? Отговоря защото въпроса. Аз съм убеден, че все някъде има. Нали? Разбира се. Защото става въпрос за хиляди длъжности и назначения. Не може да няма нито един корумпиран гербер или ДПСР. Това е абсурдно. Е така е. И защо не можаха? Значи, вижте, ето го, отговора на вашия въпрос е следния. Давам пример. Директора, беше докаран директор на Националната полиция от РПУ Черноочене. Заедно с заместника си, първо направен на бързо директор на МВР Хасково, след което скоропостижно е назначен за директор на Националната полиция. Този човек, след това, веднага след падането на правителството на Кирил Петков, скоропостижно напусна МВР и се оказа в листите на промяната. Това политическо лице ли е или какво е? Твърди се, че този човек държи кариерата си на приятелство с Асен Василев. Този човек е подписал заповедта за незаконния арест на Борисов, Горанов и Арнаудова и за благодарност е сложен, беше в листите на промяната на последните избори в Кърджали. Под номер 7. Това е политическо назначение или не?
Как си мисли? И сега какъв към... селски кмет да хванеш? Кого да хванеш? И сега към един от скандалите през седмицата, свързан с Gemcorp, най-накрая излезе доклада, ви попитам все пак какво е влиянието на ДАНС и може ли министър-председател да ги пренебрегва. Но да видим само кратко видео. Ще го пуснем ли? Така, добре. Става въпрос за това, че установиха се нарушения при сделката, при меморандума. Установи се, че ДАНС имали доклад, пък не му се обърнало внимание. Самия Кирил Петков каза, че с Gemcorp го запознал за варианта за меморандум с тях. Този бивши енергия министър от Титана. Но интересно ми е как така става. Как се пренебрегва ДАНС и въобще всичките ти неща. Ами, вижте, значи, за подписване на такъв документ, касаещ цялата енергетика на България, цялата, повтарям, задължително трябва да се направи такава проверка от ДАНС. От доклада, който бе изнесен в парламента, излиза, че ДАНС са задействали след публикации в медиите, т.е. без премиера ги е пренебрегнал тотално и са задействали след подписване на въпросния меморандум. За, пак повторям, който дава достъп на частна компания, достъп до цялата българска енергетика и от данните в доклада се вижда, че тези хора са искали да влязат в Българгаз, в Марица Исток, да получат цялата информация, която е класифицирана. Това е въпрос за национална сигурност. ДАНС изготвили доклад въз основа на партньорски служби. И този доклад е секретен, защото не може да бъде изваден и източниците. Това тоест... говори за малумното управление на Кирил Петков. Тоест сме се прочули в чужбина. Не сме се прочули в чужбина. Такава е практиката. Значи за компания, която иска тук да и дори за и чуждестранен инвеститор, трябва да се направи така проверка. Кой стои за тази компания? Става дума за офшорни компании. Чужди служби са видяли. Доклада, който беше изнесен, ДАНС са получили тази информация за тези хора, че тези хора са свързани с руски служби, с руски капитали и са го получили от чужбина. Така излиза от поне от доклада първо на парламентарната комисия. А защо постоянно около промяната излиза някаква руска връзка? Ай, това е любопитното много. То не е само при Gemcorp. Да. Това и с газовите посредници да. Там. Нали, от Газпром през посредници точно на Газпром. Така. С Лукойл там защитата на руския петрол. Точно така. Много любопитно. Така наречете евроатлантици всъщност до момента като правителство обслужиха Русия. Не е ли така? До момента от всичко, което е изнесено от енергийния министър Христов, служебния, от всичко от доклада за Gemcorp. Не, това е за че Русия спечелила повече от нас, след като нападнаха Украина. Разбира се, факт. Ние какво дадохме на Украина? Какво помогнахме? Онзи ден военния министър Стоянов каза, че Украина въобще не иска от нас да ремонтираме каквото и да било. И то няма как. Кой ще кара техника на хиляди километри до България, за да бъде ремонтиран и бъде връщан обратно. Това беше смокиновият лист на Кирил Петков, който за да не разсърди Нинова, го измислиха като техническа помощ. Е, каква техническа помощ му оказва? Играва заедно с украинския посланник, който сега осмених. Затова си отива украинския посланник. Дали не е случайно? Колкото за руската връзка, даваме пример. Gemcorp, кой е собственик на Gemcorp? Атанас Бостанджиев, нали така? Къде беше преди Gemcorp този човек? Той се е появявал тук. Бил е. В ВТБ. ВТБ. Е на кого е ВТБ? Търговската банка на Русия. На руските служби. Малофеев. Путин. ФСБ. Какво да коментираме по-нататък? Помните ли скандала с Gemcorp в самото начало, когато Асен Василев твърдеше, че това му е предложено едва ли не от правителството на Съединените щати? Че той е извикан, намеси посолство тогава. Те му отговориха, че това не е вярно. Намеси посланничката. Че това едва ли не е Да не пък да има нещо вярно специално за посланичката, не за правителството на щатите. И тя си тръгна така, но тихо малко... Не, тя изтече мандата. Да, изтече мандата, но... Ами, аз бих се въздържал за наместо. Не, поне поред причини, понеже съм лично засегнат и ще се въздържам. Но ще дойде момент, че коментираме и това.
Защото им... там е много странно при тази посланичка. Да, аз съм често пъти се шегувам, че това е най-добрият руски посланник, който сме имали в България. Абсолютно съм съгласен с вас. Добре, но Русия, енергетик, Асен Василев. Да. И много често така се споменават тези неща. Да. И още една връзка, има една китайска връзка, ако се спомняте. Преди години Асен Василев и Кирил Петков иска да като представите на китайски инвеститор, милионер, да купят летище Пловдив, ако си спомните. Все така се получава някакси е така руско-китайска връзка, се появява някаква. Около тези двамата бизнесмени, успели в кавички. На единия фирмите му са не работят, на другия... Аз за първ път ги видях... смешни печалби. За първ път ги видях при Слави Трифонов, между другото, тези двамата. Ходеха да предлагат да закупуване на тестове за COVID. Не, това беше... класиката за милиарди, колко беше държата да плати тази с господин Денков. Тримата се бяха появили. А има ли, дали може да се мисли, че има руско лоби в ПП? Ами вижте действията на цялото правителство. Кой гласува въздържал се за самолетите за втората преди? Асен Василев. Два пъти. За помощта за Украина също. Случайно ли? Това. Той беше против, още и като министър на финансите, за закупването на втората серия самолети. Той беше категорично против. Какво помогна правителството на Кирил Петков на Украина? Нищо. Било му скъпо. Въпреки, че този разговор трябваше да се проведе при закупуването на първите вече. Да. Споровете бяха големи, наистина. Дали е скъпо, дали е ефтино. Е, скъпо е. Да. Ама то не може, че нов изтребител модерен да е ефтин, нали? Ами няма как да е. Той, ако иска и нови мигове да купи, пак са скъпи. Ами те горе-долу същите цена ще му излязат. Или грипени и така нататък. Да. Цялото въоръжението е скъпо, но като гледаме какво става Румъния, Полша, Чехия, Унгария, но Словакия се въоръжават. Виждат, за какво става дума? Пошо купува най-модерните самолети F-35. А според вас, дали ще има някакво развитие, остават около 3-4 минути, дали ще има някакво развитие за редовен кабинет с третия мандат или е изключено? Всичко е възможно. Ще има ли сериозни ротации в политическия живот с оглед на намеса на прокуратура, да речем? Защото те, всички партии... хвалят много тежки обвинения. Които... Еми да, то обвинението са едно, но 10-те разследванията са друго. Както виждаме към момент, прокуратурата не е направила нищо. Доколкото чувам, нали, че има разследвания и за Gemcorp, и за газ с посредници, и за други неща, но и този въпросния Руди Гела го разследват по жалби на Весела Лечева за източване на пари от министерството. Но до момента са само предварителни проверки, нищо не знаем. Едва ли прокуратурата се намеси по време на избори, но ще има разместване на политически живот със сигурност. А пък колкото до правителство, всичко е възможно. Има заявки от няколко места. Доста хора се усещат, че при нови избори ще изпаднат някъде още по-на дъното. Визирам и БСП, та дори и Демократична България. Демократична България, казах, осъзнаха сега, че без ГЕРБ не можело. Ами, трябваше 4 месеца... Беше ясно... Без ГЕРБ, ДПС и Възраждане. На Христо Иванов му трябваха 4 месеца да разбере, че няма как да стане. Без ГЕРБ и без ДПС. Ма това няма ли да е малко със всичко, което си казаха? А, вас сме го виждали веднъж вече. Ако спомните, 2014 година беше същото. Тогава щеха да го пращат затвора Борисов, пък после станаха коалиционни партньори. Беше от реформаторския блок. Ако си спомните, така ли беше? Христо Иванов тогава беше министър. Да, а преди това пише във Фейсбук, че Борисов и Цветанов какво беше, са мафиоти. Мафиоти, да. И така, че освен Орешарски не трябва и на тях да се дава власт. Имаше един Янев, щеше да арестува Борисов, да преди плакати беше нацвъкал цяла България, пък после той стана, даже съветник му беше, ако си спомняте. И то по антикорупция. Да, така че всичко е възможно в политиката, знае ли човек? Ви представяте ли си един ден да видим Кирил Петков, съветник на Бойко Борисов по антикорупционни въпроси? Това звучи вече сферата на ушни партнерства. Човек нищо не разбира... Бойко Рашков, вътрешен министър на ГЕРБ. Нямаме се повече да не се повтори точно Бойко Рашков. Там палят свещи в министерството. Бъдете сигурни, че повече да не се връща този човек. Толкова ли зле? Много е зле. Наистина. Казвам го съвсем откровено. Много е зле. Аз говоря с хора, които и полицаи. Аз отбелязах един факт и го питах и него. Господин Рашко, вие като сте такъв борец, нали, основно акцент ГЕРБ ДПС ви беше, поне един селски кмет да бехте хванали корумпиран. Няма капацитет. Как нали ще го осъдате друг въпрос, ама поне някакви доказателства сериозни да покажете. Какво ви отговорите?
Е, нищо, той си мълчеше през цялото време. Мълчеше си, той винаги си мълчи. Е, това е. Благодаря ви. Благодаря. Господин Ташев, уважаеми зрители, вижте новините на телевизия СКАТ, след тях продължаваме.